Аз имам проблеми с щитовидната жлеза. Ама направи ли си изследвания някакви? Да. И има отклонения, да? Имам отклонения, да. Значи аз имах дълъг период от време също проблеми и при мен бяха сериозни. Мен ме диагностицираха с Хашимото. И аз, може би 5 години, все някакви аритмии, някаква студена пот или то може да избие на всякакви такива дискомфортни състояния. И тая добавка от 6 месеца, нали така, препоръчаха ми я, ходих при един доцент в Русия и той ми я препоръча. Почнах да я пия, аз не вярвам в такива работи, обаче след 6 месеца първо, че ми изчезнаха всички дискомфортни състояния и второ, сега си правих изследвания, последно, нали, на щитовидната жлеза и всичко е в норма. В смисъл, нямам Хашимото. Не знам как стана това нещо, това е направо чудо. И така, и даже не съм вниквал какви съставки има и как работи това нещо, но със сигурност го изпитах върху себе си и се чувствам изключително доволен, че ми провървя и че това нещо ми помогна. Само за 6 месеца? Да, 6 месеца и това е цялата работа. И е така, едно червено капченце на ден, сутрин с храна. Това е цялата работа. Да. А знаехте ли, че продуктът е изцяло от натурални съставки? Само сега може да го поръчате от уебсайтът на ArtLife.